заедно с приятеля ми Ябус. Прибрахме се с две момичета. Когато се събудих, момичето беше умряло. Какво означава това? Какво говориш? Татко, не знам. Татко, моля те, ела при мен. Моля те. Сине, успокой се, никъде не мърдай. Не отговаряй и не отваряй на никого. Не вдигай телефона. Изпрати ми адреса. Прошлото интернет кеш може да е... Все по-зле после стават тези да се превърнат. Значи те тотално... Ще го уморят. Право ще го правят. Той е гаче, обаче... Здравата психика, ама... Мъчи се нещо да го управляват. Господине Крем. Добре, по-добре, на него се обади, но това първо Господине Крем. Ивчото бърдо сега, къде е купнал. Вината е моя. Моя, изцяло моя. Какво право имам да нахлуя в живота на дъщеря си? На времето не казах на майка, че тя е моя дъщеря. Не се осмелих да се изправя пред Асан Терзил, не посмях. А трябваше да му кажа, че имам дъщеря. Защо сега Дилара да ме признае със свой баща? Защо да ме познава? Защо? Защо да ме прегърне като свой баща? Така ли ще свърши пътя? Боже, прости ми. Такъв край ме чака. Извинявайте, Кажете, тук има един възрастен господин. господине Крем ли? Да, господине Крем, толкова тропаха, но не отваря. Преди малко беше вътре. Да имате резерва и ключ. Нека проверим. Все пак е възрастен човек, да не е станало нещо. Добре, сега ще отворим. Господине Крем, Господине Крем, господине Крем, господине Крем, моля те, какво правиш? Господине Крем, Върви си! много те моля, какво правиш? Така ли ще се разрешат въпросите? Господин Рахни, върви си! Моля те, господине Крем, умолявам те. Господине Крем, страх ме от височини, не мога да гледам надолу, сърцето ме стяга. Ще умра преди те. Моля те, господине Крем, така, с нищо не помагаш. Имам 3 месеца живот. Нека умра с достоинство. Господине Крем, какво означава, че имаш 3 месеца? Като скочиш, ще разрешиш ли проблема? Помисли за внука си, помисли